Ето, това е Лейк Форест Оазис на 94-ката. Тук сме преди Ламс Фарм Роуд, а след като минем тук под тази сграда на Лейк Форест Оазис. Такива останаха три. Лейк Форест, Холанд, Саут Холанд и горе на 90-ката на Белвидер. Белвидер Оазис. Тук в дясно, да ви кажа, никога не съм обръщал на тая компания, докато не видях едно бейсболно игрище срещу Chicago Fashion Outlets, което носи името на тази фирма. Имаха само тая сграда назад, дето беше. След това направиха тая южната страна. По-ниската сграда е по-старата. Тази фирма Impact, знаете ли с какво се занимава? Само се занимава с копирна хартия формат А4. Откъде я внасят? От Канада ли, от Китай ли? Обаче здрав пазар се хванали и много добре им върви бизнес. Значи, за да станат на Розмонт, на стадиона, главен спонсор и стадионът да носи тяхното име, Impact Field се казва, направете сметка за какво става въпрос. Я сам тук да видите гъсто сгъстяване на камиончета. 65 мили в час караме, да. Двете ленти са за камиони. Ето тук е Ламс Фарм. Тук има хора с душевни проблеми. Както долу, в триъгълника на лудостта между Харлем, Ирвин парк, Ол парк и Форест Презърв. Тук в дясно ще идеме сега. А, не, не щеме да идеме, защото тук има други, които се движат по-бавно дори от нас, въпреки че имат и джипка Додж, Дуранго, ама Дурангото нещо. Той е от най-тия. Не е 4x4, RWD, Rear Wheel Drive. Това е най-ефтиното изпълнение. Джипка с задно предаване. Не мога да е SUV да е, не джип. Джип е запазена марка на Chrysler. Е в дясно сградите на Abbott. Тази медицински неща, медицински лекарства, ваксини, реактивни материали и така нататък. ABBOT, Abbott. Сега вече го смениха му името. АБВИ. Ето тук Abbott Park. Abbott Park срещу. Тук имат пешеходни пътеки. Абе, доста сгради имат. Тук с Норд Чикаго, Нордбрук. Това всичко е заето от Абот. Така Great Lakes, Green Oaks. Така да вървим. А тук излизаме, когато отиваме на Мартин Лутър Кинг Драйв и на 43... Не, 41. Първо се качваме на 43. Този пред мен е Дуаре Марке с тия гофрирани и хромирани врати. Е, я да има това тук, ще се махне ли? Не ще да се махне. Ето рифър, бе, рифър. Ако видите такива лъскави врати, знайте, че е рифър. Я, тук е един отзад вълвод. Лукиган Тол. 8 минути. И тук е един от любимите ми изходи, Белвидер Роуд. 120, който тук е в Лукиган, обаче на запад е в при 90-ка. Там, където е Chrysler Assembly Plant, където сглобяват жипките.
тук е много яко с мотора, мале тоя завой е изключително. Няма да ви казвам с колко вървим тук. Като сме много хайп. Хайп значи били сме превъзбудени. Ми аз през цялото време съм превъзбуден, но само че в мозък, иначе на други места въобще не се такова, не се възпалявам един вид. Не вземе под внимание. 132 Grand Avenue. Вижте, Grand Avenue, 132 път. Belvedere Road, 120 на запад. А ето тук ще излезе дедови. Вижте тук какви предупредителни знаци има. Правоъгълни, квадратни. Като караш много бързо и може да се обърнеш или както казват, заралиш, шасакатурниш. И тук обикновено на завой си изхвърлят буклуците. Вижте отстрани бутилки, каквото желаете. Така, сега ако сме направили грешка с изхода, за което съм убеден, трябваше горе на Rosecrans Road да ходи, 173. Ама, както и да е, аз знам откъде да минам. Така. А ако сме направили грешка, ето ти се качиме на Милоки, горе на град ще излезем, като искаме да пътуваме, обаче няма да пътуваме. Сега вижте това какво ще направи. Оха! Додж! Додж! Чарджер ли е? Чаленджер ли е? Един от двата. Да бе, ето ви великият навигатор. Синята точка, ето тук се намирам. На 120 път. Ама... аз ще направя следното по 120, ще ида до великият навигатор, как се изложи като кив маджия. Не бе страшно, да, ама можех да ползвам магистралата чак догоре. Той е близо до Pleasant Prairie. Аз ви казах, Rosecrans Road. Да, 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 сега не се оправдавай, нали знаем, за всяко нещо се оправдава. Така, Rosecrans, ама поне ще видите 120 път Belvedere Road, който отива на запад, оттам ще хвана 83 и точно ще ида в Антиох. Ако искам да се върна на магистралата, си качам на Милоки Авеню и по Милоки отивам горе на Grant и пак ще се кача на магистралата. Но, тук няма да видите тези дървета, които просто са изсъхнали във вода са и са изсъхнали. Displayne River and Trail. Ето тук е Displayne River. Всичко се върти около водния ресурс. Сега искате да се качите на Милоки, ние не искаме. Тук има една сръбски манастир, Свети Стефан, мисля, че се казваше. Тук по Милоки наляво. Милоки е веню 21 State Road. Долу из града върват заедно 12-21. Еми, ако не бях дошъл тук, нямаше да видите водоноската на Wildwood. Вижте каква е. И тук с моторетката е яко. Вижте, фирмата се казва Waukegan Tires, а това е Wildwood. Wildwood е на запад от 94-та, а Waukegan е на изток и на север, на северо-изток. Ето и втората водоноска. Това е тук е част от инфраструктурата на всяко населено место, където тук е равнина. И от негде трябва да има налягане, както казва един мой приятел, вика, трябва да има наблегане. Вика, нямам наблегане, бе. Вика, хвана някоя булка и нямам наблегане. Вика, кръвното наблегане е високо, другото ниско. Вика, всички сме така. Само го докарваме на думи, не бой се.
тази водоноска изцяло бяла, няма дори надпис. Тук е Grace Lake вече. Grace Lake има едно от най-големите знамена в околията. Има едно такова голямо знаме долу на 80-ката. Към Джолиент. Тук пътува колечка и в ляво имаме ACE. Малка плаза. И нашия магазин тук, Dollar Tree. Не може да влизаме тук, няма место. Аткинсън Роуд, не ще ме, 35. О, мечка, мечка, мечка! Не! Не! Всеки ден се случва такива да виждат хубави мерцедеси, стари. Баба Меца е дошла на гости от Зелената гора. Баба Меца Мерцедес. Централ Транспорт. Къде е тръгнал той? Тук си купува цигари. Ми да. И къде дойдохме? Ето бе, аз ви казвам, знам за какво става въпрос. Идваме на 83-ката. Която върви успоредно на 12-ката. Да. И сега по нея, тук през селата, ако искате трейлери, трейлери военни, той е най-отпред тук сиво-жълто белездика ви, ако искате трейлери за кола, ако искате трейлери в който да, трейлер в който да спите, всичко имат хората, само да желаете, всичко ще ви продадат. А има тук и индийци, чакра шоп, продават здраве за такива, дето вярват на такива неща, за мен са глупави, ама както и да е. Във всеко село има Central Street, City Street, State Street. Ето, Center, Center Street. Ролинс Роуд и на 83-ката. Това кръстовище е изключително, защото мостът е какъв? Кажете, БДЖ. Защо? Еми защото всичко е от желязо. Обаче никой не пише защо е от желязо. Вчера ви питах, явно никой не гледа, само е така, не се задълбочавате. Няма страшно. Гледайте, ако искате, не гледайте. На мен ми доставя удоволствие да си правя филмчета. Защото моята съпруга и приятел в живота каза така, аз не познавам друг човек, който да е толкова самовлюбен. Казвам, аз не се снимам. Да, обаче ти обичаш да чуваш гласа си. Казвам, нима ти не го, не обичаш да го чуваш. Ами тя казва, еми как? Не, предполагам какво си мисли. Казва, да, обичам, обаче предполагам какво си мисли. След 17 години, какво има да му чувам на твоя глас, бе, момче? Отекчена, но още не е изоставена. И аз си казвам така, ако не се възхищаваш и в бъдеще от мене, може нашите пътища да се разделят. Тя каза, къде ще ходиш, бе? Виж, че си отсека да си сдал. И аз свалям бойните знамена и се примирявам. Не бе, майтап си права, ама на тия години вече. Нямаш много избор, голям избор. Нито пък шансове да направиш нещо. Grace Lake, Silver Oaks. Аре, не стигнахме ли вече в този град? А, това градче. Да речеме. О, не, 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 не. Тук е газ. Газ, обаче горе има редукция на линиите. Ето, във всеки град,
всяко село. Запомнете тази марка. Най-големия работодател в United States в Америка. Кой е? Walmart. Кой е собственика на Walmart и на Sam's Club? Окей, има там инвеститори, но главният собственик, той е Уорен Бъфет и неговото семейство. Но забравих си мисълта, извинете. Исках да кажа нещо за Уорен Бъфет, ама не ми се получи. О, Лейк Вила, дойдохме и до Лейк Вила. Ето весело, гледайте, царевичака. Обаче тук имат интензивно обработване на земята и максимални реколти. Докато в нашите ширини там в България едно време беше интензивно селското стопанство. А сега вече стана екстензивно. Както имаше трактори, редосеялки, комбайни, хората сега започнаха с едно малко тракторче или как беше там, Бойовков ли беше, Белчо и Галушка ли беха там, Вола, Белчо, е такива имаше, като ученици учихме неща. Вместо да се развиват напред, хората вървят в нашата страна назад. Това е. Ето, тук е замръзналото езеро, тук да не идват. Тук е парка на мъртъвците. Junction 132. Още ли, бре? Още има, още. Вижте, това е къщурки, малки. Имат винаги една-две бензиностанции, Макдоналдс, Ликвор Стори. В съседство между две ЕО, тук амиши ли са, какви са? В съседство един Walmart и всичко е хепи. Има какво да ядат. Това езеро се казва Лейк, ама кой Лейк е, ние не знаем. Ето тия са отговорни за тоците на населението. Знаете ли това нещо? Нема ли ток, става лошо. Или много студено, или много топло. Ама 83-ката един-два пъти да съм минал от тук. О, Petit Lake. Значи на френски Petit. Значи малко. Тук не съм идвал. Обещавам ви и ви се заклевам. Ето е навсякъде. Тук Америка е flat. Flat. Гладка. Къщички, разстояния между къщите. Те затова имат такива училищни автобуси и ги прибират. А как се казва? Прибират ги за училище и след това ги връщат по домовете. Много престижна професия да си автобусен шофьор. В момента им дават между 18 и 25 долара на час, зависимост от това каква нужда има. Но всичко е, как се казва, сезон, защото учениците ходят, имат ваканции и така нататък. Ето тук е друг тип мол, Лейк Вила Бизнес Парк. Къде аз дойдох у Лейк Вила, бе? Верно ли, бе? No way! Бре, стара пожарна, мистер Джейс. Ето ги автобусен паркинг, само училище. Едно време бяха големи. Сега вече взеха да редуцират големината им и по-повече. Така, Тревното езеро, Grass Lake Road. Тук има много, много слаби спомени. До ония мост там, дето е надлеза за железниците, там сме ходили и след това надолу към 12-ката, 120, а тук не, от
тоя път вече тук много на север не съм идвал. Ето, малка спретната къщурка, разпадаше се под снега. Тук приятелска милувка седих най-напред. Тук с автобуса, о, Федекс. Тук с училищния автобус. Окей, и поезията днеска не ми се отдава. Аз, между другото, пиша, особено когато съм влюбен, пиша такива неща, че чак не мога да повярвам, че аз съм ги писал. Хи-хи-хи. Лунис, лунис, лунис. Ме, Антиох, дойдох бе, мъфлер, брейкс. Тук е, верно, много забутено село, бе. Антиох Animal Hospital. Имат някой клиент. Ето тук, антик, бутик, кофи шоп. Идвате, имате буклуци, оставате ги. Ето, Виличев Антиох. Дойдохме. Браво, Седуаро, браво. Велик шофьор си. Няма що. Изгуби се по средата на пътя. А-а-а. Ще умра от смях, ако разкажа на останалите. И те ще умрат от смях. Но ние няма да им казвам. Нали? Знаете, пазиме тайна. Само знаеме аз, моя брат и целия град. Етия са TSC, Tractor Supply Company. Тя по селата са много разпространени. Ето, Lutheran School. Няма католически. Всички са англикански, протестантски, Lutheran. Той е, как се казваше, Мартин Лутер Кинг, последователите. О, Country Manor Apartment. Тук е престижно да живееш. Ето, виждате ли Rosecrans Road 173? Аз съм го запомнил, но просто местоположението му... Я тук да се завой яко, газ, газ, газ. Местоположението съм му забравил, къде се намира, по-на север, по-на юг. Така. Я тук през прелеза да минеме и се очаква там при водоноската да се намира тази компания, от която трябва да взема 18 палета, които отиват, ох, ще ми паднат пломбите, отиват за Канада, за Онтарио, за Торонто, може би. И да бе, Антиох Индустриал Парк, само че не съм много убеден, защото натам няма Индустриал Парк. Я да видим тук да спреме. Е, тук има место да направим малка маневра. Леле, как чукат тия болтове, как ще се... Някой ден ще падне търкалото и ще се обърне като ония там с бетоновоза. Я спрете тук и кажете кой, къде и защо се намира. Аз завивам на тоя Макмилен Роуд, обаче друга табела. И сега се отклоних, ама имам някакво чувство, както казва моята мила съпруга. Имам чувство за позициониране не на земята, не в страната. Имам чувство за позициониране в вселената. Тук е бе някъде, ще го намериме сега. Макмилен Роуд, 90 ли е? 90. Еми, какво направим? Добре съм, добре съм. Все още съм добре. А? Ами Антиох, дойдохме от дилършипа. Ето, тук ми се съска и скача. То току-що е разтоварил жипките, които е тази фирма Касен. Знаете ли къде се намира? Голем ярд има. Тя е много разпространена по щатите, защото е голяма, но долу вчера където бях, Commercial Drive, Liberty Road, ето там Касенс имат голям терминал.
Ама това вероятно вас може и да не ви интересува, но ако си закупите от някъде кола, така ще ви оставят с застраховчици. Първо имат хора, които ви промиват мозъка. Да, това е много важно, вие сте си купил страшен автомобил, ние ще ви го докараме, обаче те имат няколко вида иншуранси. Той иншуранс покрива това, той е онова. Разбирате ли? И в един момент се оказва, че най-добре е да си вземете най-скъпия иншуранс, най-скъпата застраховка. И вие казвате само да, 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 съгласявам се и накрая плащате голямата пара и гризвате дървото. Това е самата истина.